дойде време за поредния пети епизод на Стероиди ООД. Видяхме много интересни гости. Митко Димитров, почти 100 000 гледания. Иван Тодоров разбуди много коментари за разликата между новата и старата школа. Подбуди много и различни мнения, но аз вярвам, наистина предостави голяма стойност за тези, които имаха уши да чуят какво казва човека. Христомир Христов, любимеца на всички, няма нужда от представяне. Да, някои хора казаха, че Христомир може би е скрил някои от нещата, които е можел да каже. Аз обаче си мисля, че Христомир си каза всичко. Винаги искаме да има още нещо под този камък, но понякога под камъка няма змия. Има само и единствено оттъпкана трева. Не мисля, че ни е спестил нещо. След това доктор Румен Пандев наистина е един от най-харесваните като цяло гости. Може би 99% от цялата аудитория прецени съветите на доктор Пандев за безценно полезни, за начин на предоставяне на обобщаване на информацията, която е била понедарена до момента. Днес продължаваме напред с още едно медицинско лице. Този път обаче човек с опит в сферата на спорт. Доктор, който повече от 30 години е лекар на множество национални отбори. Виждате ли, когато говорим за национални отбори, тук говорим за олимпийско злато. Говорим за олимпийски атлети. Днешният гост е виждал, тренирал, суплементирал, познавал и може би погребвал доста такива атлети. Именно за това ще оставя това въведение много кратко, защото това, което предстои, ще ви шокира. Ще разберете как са давани малки дози стероиди на буквално бебе, какви са начините, по които Арнолд Шварценегер, Силвестър Сталон почистват напълно вредните ефекти в кръвта си от употребата на анаболни стероиди. Сигурен съм, този епизод ще бъде скандален за някои от вас, за други отново ще потвърди техни твърдения. Всеки един от вас обаче, всеки един от нас, който е въвлечен в този проект, сигурен съм и от това видео няма да тръгне без да е научил нещо за себе си. Без да увъртам повече, аз мълквам тук и ви представям днешния ми гост, доктор Ангел Лозанов. Ангел Лозанов, днешния ми гост, и откъде идва той? Да, на много отбори съм бил лекар и съм от времето, когато взимането на анаболни стероиди беше задължителна процедура, за да участваш в олимпийски отбори, и когато наистина това, цялата тази процедура и взимането и свързването им с тренировъчния процес беше на научно ниво обосновано. Наистина, анаболните стероиди са измислени още от германците за подобряване на нацията. Наистина, имаше индивиди, които имат нужда да взимат анаболни стероиди, защото не са добре развити, но тази възможност видяха спортните деятели и решиха, че по този начин може да се подобряват спортните резултати. Колкото и спорен да е въпроса, има ли вреда от взимането на анаболни стероиди или те само подобряват състоянието? Разбира се, всичко това зависи от организма, от дозировките и от чистотата на препаратите. Възможно ли е, като казвате чистотата на препаратите, възможно ли е човек да мине така да се каже под радара, да ги употребява за една състезателна кариера 5-10 години и да излезе безнаказано? В смисъл без странични ефекти. Има такива случаи, но в повечето случаи, когато анаболизацията е повече от 10 на 15 години, разбира се, че има удържение върху по-нататъчното физиологично състояние на организма. Първо, зависи от вида спорт, след това зависи от дозировката и най-накрая зависи от реакцията на самия организъм, на самия спортист. Ако той продължава да живее разумно, да се стреми да очисти организма си от вредностите, които е получил, разбира се, ще доживее до дълбока старост. Обаче, някои от спортистите, които са навикнали на анаболизация, продължават и тогава вече промяната в организма, най-важното, хипотрофия на сърдечния мускул, хипотрофия на скелетната мускулатура,
утежнява цялата кардиореспираторна система и това съкращава живота съответно. А кои ефекти, временни ефекти имам предвид, биха били по-плашещи, може би по-опасни, психологическите ефекти или физиологичните? Защото докато вземат външни хормони, културистите специално стават по-агресивни, което се смята. Да, значи ефектите са, вие споменахте, и психологически, и физиологични. Когато има предозировка на хормоналните препарати, вече психиката е променена и тогава, разбира се, психичните промени са много по-драстични, отколкото физиологичните. Но винаги върват заедно. Физиологията е тази, която определя и психиката, но предозирането при всички положения утежнява и двете направления при употребяващите. Когато обаче напоследък се срещам с хора, които употребяват хронично анаболни стероиди, разбирам, че първо няма чисти препарати на пазара, след това страничните ефекти са много по-големи и за това именно и борбата ни срещу употребата на тези препарати в големи количества и изобщо въобще употребата на анаболни стероиди, особено в подрастващото поколение, е много сериозно. Много сериозно. Споменавайки леко настроено, споменавайки подрастващото поколение, аз си мисля, че би било по-добре да има информация и хората да бъдат информирани, отколкото както е в момента, изцяло това е табу и само единици хора като вас действително разбират процесите и всъщност това не мислите ли, че поражда много по-голям риск? Самото не знае, защото те отиват в залата, просто питат някой най-якия в залата и... Точно така е. Когато няма информация, когато няма информация за нещата, които могат да се получат при предозиране, тогава се получават, разбира се, и най-драстичните промени в физиологията и психологията на младежите. И за това е хубаво е да има разяснителни, не само борба срещу анаболизацията и разпространението, но трябва да има и разясняване сред младеща и особено в центровете, където се развиват фитнес центровете тези дейности, трябва да има добра информация, за да са наясно към какво посягат и какво могат да причинят на себе си младежите. Говорейки за анаболните стероиди, бих искал да отнесем и да направим лек завод и да сложим контекста да бъде чисто културизъм. Аз ви споменах, че причината да бъда тук в вашия кабинет е смъртта на моя тренер Мат Портер, който почина на 34 годишна възраст и както ви споменах, той доста добре изследваше маркерите на черния дроб, правеше си кръвна карцина, хореше при кардиолози да наблюдават сърцето му и въпреки всичко той не можа да овладее внезапната си смърт. Ако човек се намира в тази ситуация, употребява анаболни стероиди, системен потребител на анаболни стероиди, какви маркери и каква превенция той би могъл да използва, за да се предпази? Има ли начин? Начините за предпазване и превенция от последствията от максимални дози анаболни стероиди е различна за различните индивиди. Значи, някои бързо променят чернодробните проби, увреждат чернодробния син, други бързо променят хормоналния статус, като увреждат тестикулите и производството на тестостерон. Така че комплексно трябва да бъде следенето, но самото следение и резултатите от него не гарантират, че няма изведнъж да се получи някакъв фал в организма, защото все пак това са вещества, които хронично употребявани и продължително време увреждат организма. Рано или късно. Аз се срещнах с много културисти в България. Реално най-добрите ни културисти през последните 20 на години. Разбира се, съм пропуснал някои. Всички, които срещнах и са в този филм, твърдят, че към ден днешен всички показатели на ендокринната система, на сърдечно-съдови апарат са напълно изрядни и няма никакви проблеми. За мен това беше най-малкото странно. Как бихте си обяснили това? Бих го обяснил с внимателно третиране и следене. Всъщност те имат периоди, когато не могат да се стимулират, когато ходят на състезание. Тогава организъм се очиства
И явно, че тогава преодоляват вредностите от анаболните стероиди, но пък има друг момент. Максималните натоварвания, които ги карат да изглеждат добре, да направят релефна мускулатура, тези диети, които взимат, тези обезводнявания на организма, които следват преди състезания, това също са вредности, които независимо от анаболизацията също действат пагубно на организма. Самата тренировка действа още пагубно върху самите стероиди. Да. Чувал съм уличен жаргон по темата, който казва, че тези, които са на стероиди, би трябвало да тренират само и единствено с леки тежести. Има ли връзка това, с което казах ти? Ако примерно тренират по-високи повторения, по-леко аеробен, анаеробен? Да, това е начин за превенция на уврежданията по време на анаболизация също. Защото мускулатурата се развива много по-ефективно, отколкото инсерциите, залавните места на мускулите. Първо травматизма се увеличава и след това максималните натоварвания водят до тежки травми. Разкъсвания често се случват при културистите, разкъсвания, налага се да се оперират, да се зашиват мускулни влакна и така нататък. А когато се говори за сърцето по-специално, чувал съм, просто чел съм, че натрупването на плака в артериите е това, което евентуално може да бъде като предизвестие за възможни инфаркти. Възможно ли е аеробната работа да е превенция също при потребители на стероиди? Да, бяхме споменали, че когато приключат с спортната си кариера, продължавайки да се натоварват разумно, функционално и да работят аеробно, очистват тези плаки и вредността от тях намалява съответно. Но много рядко има културисти, които спират изобщо да се занимават с тази дейност, а започват разумен начин на живот. Значи те продължават през целия си живот да помпат в фитнеса и тогава се получават инциденти. Вие смятате, че ако те прекратят спортната кариера и спрат да тренират с тежест, всъщност би било по-добре? Абсолютно, да. Особено след 45 годишна възраст. Поради каква причина само да прескочим? Значи, точно движението, дихателните екскурзии, разходките в планината, това очиства организма и за тези плаки, за които ставаше въпрос. Да, един вид, защото сега веднага се сетих, всички в Холивуд, които гледаме и са направили цялото западно влияние в България, а и не в България, по света, говорим Арнолд Шварценегер, Силвестър Сталон, Долф Лунгрен, всички те очевидно и още използват форма на някаква хормонална терапия, защото в тяхните 70 години, нали, един е 74, другия на 75, те все още изглеждат, имат телата им, да кажем, са като на хора, които са 55-60 годишни. И може би, виждал съм тренировки на Арнолд, които той наистина тренира леко няколко пъти очевидно. Залата просто машини и кара повече колело и... Може ли някой го съветва точно по този начин? Значи, ще ви кажа каква е тайната за продължителността на големите актьори. Значи, тайната е следната. Първо, те разполагат с много сериозни средства. Само при първия филм Шварценегер е взел 5 милиона, което е от тук на там вече започват... Започват неговите филми. И не само той, Силвестър Сталон продължават разумно поне два пъти в годината да се обединяват на острови, където са екипи за очистване, функционалисти, кардиолози, нали, цял екип от лекари, които подобряват и даже има един апарат, който се казва филтър, плазма филтър, който очиства кръвта за няколко часа и това като си го направиш, да речеме 2-3 пъти в сезона, ти подменяш цялата вредност от разпространена по кръвната плазма в твоето кръвообращение и по този начин очистваш организма. Но една процедура струва 2-3 хиляди долара, като направиш 10 процедури, правите сметка за какво става въпрос. Така че това е тайната на големите. Много средства и периодично очистване на организма в специално обособени за това места. По островите, в спа центрове и така нататък.
Възможно ли е културистите в най-широк, в световен мащаб, да не са наясно с тази процедура? Защото аз съм чел всичко, което е излизало през последните 20 години. Аз не бях чувал, че има това. Те твърдят, в контраст ви казвам, те твърдят, че трика, така да се каже, да преминат от цикъл в цикъл с препарати като хормон на растежа, който да върне естествените нива, да върне всичко до нормално. Можем да кажем, че това с хормона на растежа е тяхната по-ефтина алтернатива на това изчистване или не са сравними? Не, сравними са. Има резон в това. Не случайно Силвестър Сталон беше заловен с дози самототропен хормон. Има разумни начини, има и такива, които имат възможност да се очистват и по този начин. Но може би тогава трябва да се правят също генетични тестове, защото доколкото на мен ми е известно, използването на хормонна растежа, той отключва, нали, чрез генетичния код също и заболяване като рак. Някои, които да, които са скрити, лежащи и така нататък. Има риск, винаги има риск. Винаги има риск. Така че най-разумният начин на водене на този начин на стимулация е да се следи и да се очиства често организма. Но вие смятате на този етап, че всъщност на базата на това, което медицината знае, това, което е известно, на 30 години опит в НСА, стотици атлети, че реално има начин това да бъде направено безвредно? Да, разбира се. При разумни дози и начин на болните стероиди не са мръсна дума. Те са измислени за подпомагане на недоразвити организми, на заболели организми и така нататък. Ние в медицината сме използвали и все още използваме анаболни стероиди за изваждане индивиди от реанимация, за подпомагане на недоразвити деца и така нататък. Нали, това са препарати, които помагат в патологията. Помагат патологията. Така че разумната употреба, дори за търсене на спортни резултати, особено в културизма, е възможно да се избегнат уврежданията. Вие сте първия, който чувам да го каза, и затова още два въпроса само. Само още два въпроса се отделям. Единият е този, който задавах на всички други участници във филма. И искам предварително да се извиня, ако въпросът прозвучи малко неудобно. Знам, че ви имате деца, нали така? Да. Ако сега детето ви беше, това е хипотетична ситуация, ако сега детето ви беше на 20 години мъж, който има, да речем, амбиции в атлетиката, в културизма, и вие знаете, вие сте наясно дали докъде може да стигне в спорта, бихте ли суплементирали, ако ви правилно въобще да се каже, са на болни стероиди в интерес на вашето собствено дете? Бихте ли взели този риск и въобще има ли риск? Моите собствени деца са пораснали вече. Но имам внук, който е на 18 години, миналия месец се върна от Щатите. Беше доста добре запознат и непрекъснато вишеше във фитнес, защото е сам човек в Щатите, знае и в Америка. Да, в Америка е така. Значи, възпитали сме го така, че той се суплементира с нормални препарати, нали, аминокиселини, въглехидрати, протеинни препарати, кардиотоници и така нататък, но той нададе 10 кг, участва в няколко вида спорт, докато беше в колежа, и не бих му позволил, като има и други средства, още повече, че той не се занимава професионално, да се анаболизира. Защото подрастващия организъм 18 до 20 години реагира по различен начин на стимулацията. Но има нещо друго. Моята дъщеря, която сега е на 35 години, точно така, се роди седмаче. Лично аз, в родилния дом, понеже беше 1,5 кг, аз съм ѝ давал в млякото анаболен стероид, давал съм ѝ минимални дози, разбира се, по 1-2 мг, което съответства за тези 2 кг. Да. Давал съм ѝ аминокиселини, имаше тогава щарк протеин американски, който беше на капсули, късал съм капсули и съм давал, и по този начин успях да задържа плода, и сега е един. Гена за човек. Да. Това е феноменално. А говорихте за суплементирането отново, анаболизирането, да кажем, и понеже споменахте Щатите, и аз живея там. Много ми е интересно, там е страхотна тенденция. Гледал съм много хора, специалисти също,
да говоря за това, че след 45 години, когато вече при мъжете, може би дори и 50, защото до 65 имаме реално по някаква функция на що горе нормални хормони, това е тестостерон, реплейсмент терапия, реплейсмент с тестостерон. Това няма как да не дойде в България, най-вероятно под някаква форма го има. Мислите ли, че може да наречем такава една употреба, говорим за нормалните мъже, които в момента са, както казваме, те са всичко, си ходят с най-малко, те дори не тренират. Мислите ли, че това има смисъл и въобще бъдещи приложения в България? Сега ще ви отговоря на този въпрос за тестостеронизацията на възрастния човек. Значи, има патологии, при които се налага да се слага депо тестостерон при възрастните болни пациенти. Обаче, при нормалните пациенти, които затихват тестостероновата функция, има вече измислени фитонаболи. Това са растителни, от растителен произход концентрати, които стимулират допълнително отделянето на тестостерон и ние ги използваме вече в спорта, фитоанаболи, които заместват анаболизацията и имат почти същия ефект, без да увреждат организма. Тук говорим за нещо от типа на трибестан с растителни стероиди. Да, значи това са екдистерон, трибестан, диозгенин и други индийски растителни... Ашваганда. Да, такива, да. които са вече в комплекси, фитоанаболни комплекси, които се използват с успех, както и при професионалните спортисти, така и при възрастните. Ако трябва да кажем рейшио, съотношение между ефекта на един чист тестостерон с една алтернатива, можем да кажем, че е примерно 1:2 или 1:... Значи, практиката е до 75%. Въздействие, да, има ефект. Без ефекта. Без ефекта на тестостерон. Без увреждането, което за мен е една революция в начина на стимулиране и поддържане нормален начин на живот при възрастния човек. Ами, това е много интересно. Аз, като разбира се, като лей, като аматьор в това поле, чел съм различни проучвания. Има един уебсайт examen.com, който специално за тестостерон, защото в България всички казват и в Америка, българския трибестан, така прави. Всъщност, при изследваните ни откриват реално хипертрофия. Нали? Той може да има стимулация на тестостерон, един от двата вида, но ни откриват ефект. Възможно ли е самата методология, защото вие очевидно говорите от опит, вие сте го виждали, нали, това как работи. До каква степен трябва да вярваме на всяко едно проучване и трябва да наблегнем на него или когато проработи в реалния живот, да кажем, по-скоро бих решил да го употребяваме за напред. Опитите и проучванията по този въпрос продължават, така че чакаме. Нека да почитаме. Аз искам много да ви благодаря за отделеното време и силно се надявам, че ще поддържам връзка с вас, защото това беше един безценен разговор. 20 минути и 59 секунди чух страхотни неща. Благодаря ви. Моля. Това беше края на днешния епизод. Както вече споменах и както вярвам, вече сте осъзнали, това беше една енциклопедия от знание. Очевидно, доктора нямаше да ни отдели повече време, но аз съм благодарен на това. Какви са вашите мнения? Очаквам да видя отдолу в коментарите. Научихте ли нещо ново? Разбрахте ли нещо, което не сте знаели досега? Или което не бяхте чували досега? Ударете един subscribe за канала и нека да направим Стероиди ООД, най-успешната поредица въобще някога правена в България на тази тема. Защото нито в телевизията, нито в някой друг канал съм виждал нещо подобно. Това ме навежда само на една единствена мисъл. Ако искаме да направим нещо различно за България, за нас, просто трябва да се съберем заедно и да го направим. Това е единственият начин. Да стоим и да се оплакваме. Това е работа за хейтерите и за хора, на които няма нужда да отделяме повече от секунда внимание. Ние обаче сме младите хора, които могат да променят нещата и тук говоря много извън обсега на анаболните стероиди. Говоря за това какво правим ние с времето си като млади хора, дали като мен е този YouTube канал, вие за вашето направление, в което се развивате. Нека да отворим отдолу една дискусия в допълнение към тази поредица. Кой ще бъде следващия гост? Ще оставя това изненада, която ще се разкрие едва в следваща сряда. А аз ще ви видя отново в следващото видео. До скоро!